преживяването, а сега оставаме в центъра на София, но точно там се отправяме към едно неподозирано пътешествие. Точно срещу Народния театър се издига първата най-висока къща, построена в столицата ни преди повече от век. Кой живее там и какви тайни истории крие, разказва Йоана Георгиева. Виждали сте я толкова пъти и със сигурност сте се чудили кой живее там и каква е гледката от покрива й. Дали вътре звучи Моцарт и ухае на Лилиум. Всичко започва преди повече от 100 години, когато барон Христо Гендович решава да построи най-високата сграда в София. И го прави. Небостъргачът бил превърнат в доходно здание, а семейство Гендович с 6 им деца живеели в по-малка къща тъкмо до нея. Така ни разказва неговият внук Кирил Гендович. Който едната е живял доста луксозна, триетажна, с индивидуално парно вътре, нали, с въглища, стаи различни тапети, копринени, така доста богато. По време на Втората световна война бомбите падат именно върху къщата, вместо върху военното министерство, което всъщност е било целта. Тук остава само единият брат, Александър Гендович. Твърди, че тук е имало някой, който е давал сигнали с фенерче горе от покрива при въздушните бомбардировки. И те буквално са оцелили светлината от фенерчето. И по-късно съдбата не е особено благосклонна към най-високата тогава къща в София. Братята англичани я разрушават, а след това братята съвети я национализират. Вълко Червенков прави един митинг пред театъра. Казва, тук е къща на барон Гендович. Веднага да я разрушите. И те дори са дали така предписание фамилията Гендович да си разруши къщата със своя сметка. Но кой всъщност е Христо Гендов? Как се е превърнал в барон и що за човек е бил той? С една дума хубав човек. Богат човек. Бил е учител в Чинтоловата гимназия. Познат е с Левски. По време на руско-турската война превеждал от руски на войските и ги снабдявал с храна и стоки. За тези си заслуги бил награден щедро. Княз Дундуков Корсаков го награждава, така да се каже, с титлата барон и Гендович. И дава един документ барону Гендовичу. След освобождението Гендович бил депутат в 9 парламента, живял като аристократ до идването на комунизма, когато къщите на барона са конфискувани от властта. Даден е един апартамент, който впоследствие с 3 стаи, за да се настанат. Впоследствие им взимат отделните стаи. Най-малкият син, на който съм син аз, Борис Гендович, е изселен. От тук обаче продължава историята на внука на барон Гендович, Кирил. Той далеч не е могъл да се похвали с охолния и щастлив живот на аристократичното си потекло, докато в един есенен ден не срещнал любовта. Тя си върви по патриарх Евтимий. Вървя си аз, да. И реших да я закача. Изведнъж той идва и казва, искам да се запозная с вас. Моето хобби е да събирам имена на хубави момичета. Аз викам, Боже, какво става? Аз му казах, не искам да се виждаме. Той искаше да ми определи среща. Казах, не искам да се виждаме. Аз заминавам на море. Знаете ли, че се запознавате с внук на барон? Не, никога не съм знаела. Такава е била любовта ни. Като се видихме, на него му почервенявах ушите. А пък на мен ми бяскаха очите. Нито сме мислили за пари, даже нямахме жилище. И така вече 50 години семейство Гендович пази искрата от онази първа среща на улица Патриарх Евтимий. Заедно успяват да си върнат и старата къща на барона. Никой не е предполагал, че комунизма ще падне така. Но татко ти, моя свекър. Той мечтаеше да се върне къщата един ден. Години по-късно фамилията заживява като аристократично семейство. Членуват в Юниен клуб заедно с други наследници на българската буржуазия. Рождения ден на царя бяхме. На 80-та годишнина. На юбилея му. Прекрасен и умен човек. Уравновесен. Има ли по-хубава гледка в София, освен от вашия балкон? Да, има по-хубава гледка от нашия балкон. Това е гледката от Министерството на отбраната, защото гледат нашата къща. За Събуди се, Йоана Георгиева.